Снимай видеоклип. Сега снимам видеоклип. Здравейте, приятели. Тук се намираме в село Антон. Добре дошли в нашата къща, която успяхме да наем с общия ни бюджет. Нека ви разведа. Барок. Елате насам. Ох, това мислих, че е мъртъв плод. Етаж със свободна преходимост към втори етаж и към минус първи етаж. Доста е... Тук е направено да се оптимизира максимално пространството. Тоест, вие тук може да спите и ако спите, ще трябва да спите ето така, за да легнете на плоскостите. Но ако живеете тук от много време, може да спите и така, на една плоскост, така че да е оптимизирано. Могат да спят 6 души така, което е... И да, тук има прозорец. Това е тук отоплението или това е канализацията? Тук плача въгъла понякога. Доста често. Кога последно? Преди малко. Тук вече има стъпа. Тук отново направихме така, че да си сложите вие каквото искате. Тоест може да си направите да има под само от дясната част. Или може да си направите да има под като шахматна дъска. Тоест тук шахматистите ще са с два хода напред, ако ме разбирате. И да, доста удобно, доста готино. Долу може да видите мазето, в което бях допреди малко. За жалост. Отново, ето, тук някой е тръгнал да прави нещо. Уви, не е имал визията, ние затова го продаваме. Хора, които не са оценили това място, всъщност са го изоставили. Виж колко хубава гледка има, брат. Точно към шипката може да излезеш и направиш шипков чай, братле. Това е живота. И тук последната стая, отново близо до метро.